Здравейте, понеже много от вас искаха да направя unboxing видео, реших днес да направя unboxing видео на кондоми Durex Mutual Pleasure. И да, това ще бъде unboxing видеото. Просто ги отварям, да видим дали ще стане. Кутийката е много приятна, нали, на допир. Да кажа, че вече ги разопаковахме. Ето. Вътре имате и рецепта, как да ги употребявате правилно. Заедно с три кондома, които са високо качество, няма как да се скъсат. И кондомите, три на брой. И тук рецептата, която можете да си прочетете, има на различни езици, на български, унгарски, на румънски има, разбира се. Всякакви езици можете да, нали, да прочетете. Тук има стъпки как да сложите кондома върху вашия пенис. И мисля, че това е unboxing видеото, а има и на словашки също, на полски и на сръбски, разбира се. Това е, благодаря, че гледахте, благодаря за вниманието и консумирайте с мярка.